Аз набора пускам. Дай, пали. Па съм запалил вече. Той ли сме? Дай! Бягай! Снима ли? Да, бе, всичко съм снимал. Снима, добре. Ти да не съм ви. Отначало много време загубих, много място загубих, защото то почна наляво надясно и аз не смеях да му дам на тях. Смееш, му дадеш. Да, и в момента, в който си го оправи, му дадох яко на тях. Браво. Да. Няма малко надясно. Има и предвид, че са учениците. Але? Да. И ти ли си учен? Да, аз за първи път летях от Сопот при месец. Добре. Не, имат си, надолу ще имат около 10-15-20 часа. Първото ми беше шумно. То стой повте! Абе, ко прави? Не, той е между другото, като са хубаво, само го заклюпи крилото. Малко бягате. Добре. Аз